Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Кобра.бг и днес ще ви покажа една потресяващо ужасна битка, но преди това всеки, който си търси клан, може да влезе в моя Велика България, се казва. Аз съм лидер, разбира се. Сега ще ви покажа тази битка, заради която сега се чудя да се трия ли Clash Royale, да остана ли да играя. Доста бавно ми зарежда понякога, особено когато снимам. Ако и на вас така ви зарежда бавно, кажете долу в коментарите. Човека веднага почва с Hawk Rider и Ice Spirit. Аз разбира се пускам електрото, защото не виждам скелета на армията в моя дек. Аз пускам помпа и разбира се, като всеки играч, той пуска фаербол на моята помпа. Тук аз оставам да наби малко демидж. Или поне мислих, че ще набия малко демидж, докато не видях, че ми остави на кулата на 1418. Аз тук вече се приготвям за голям пуш. И въпреки без помпа, аз го продължавам. Тук в момента всичко, което се опитвах е да сайкълна до електрото. Тук Ice Spirit провали малко нещата, но въпреки това аз бях събрал елексир за електрото и както сами разбирате, кулата му се замина. Но за съжаление най-важното, пеката умря. И за съжаление те арчери успяха да ми спрат атаката. И така електрото става кулата на 509 демидж. От една атака сами виждате колко много демидж понесе. Тук оставам Hawk Rider, защото нямам нищо с което да го спра. Тук макар и закъснял, пуснах Night Twitch. Сега в овертайма вече беше време да го трикрауна. Разбираш, той нямаше да се даде толкова лесно. Целият елексир, който имаше, го използваше, за да ми спря атаката. Аз тук малко като тролел се опитвах да му взема кулата с фаербол. Виждате, остават 25 секунди и аз правя всичко възможно за да сайкълна. И стига време за фаербола. И кулата му остава на 1 HP. Аз нямам елексир, с който да му спра атаката. И кулата ми се заминава точно в последните секунди, когато кулата му става на 1 HP. И аз рейдж квитнах тотално. Това беше всичко от мен. Дайте лайк на къпа, абонирайте се, ако още не сте, и влезте в моя клан, ако още нямате. Довиждане!